Дами и господа, тук е президент Минчо Христов, гост по темата за омбудсмана. Това е темата, която ще коментираме, както и Александър Симов, вие сте журналист във вестник Дума. Добър вечер ви казвам. Добър вечер. Излязаха, гледали сте изслушванията в парламента, върват номинациите, нали, коментарите за омбудсмана, става въпрос за Мая Манолова и за Константин Пенчев, сегашния. И тук гостите го казаха преди вас и се налага в медиите, дали такова тълкуване, бе, нека го дадат опозицията, сделка е, окей, нека да мине. Не ви ли тревожи този подход? По дефиниция омбудсмана трябва да е защитник на хората, знаете, определен в Конституцията, трябва да е надпартиен, независим, конституционен орган, 5 години, подчинява само на Конституцията. Това, което върви с омбудсмана, не ви ли остава привкус на някаква сделка? Питам ви. Ами, според мен, от ден номер, от първият път, когато бе избран омбудсман до сега, този пост винаги е ставал продукт на... До сега е един омбудсман, да, Гиньо Ганев и после Константин Пенчев. Винаги е бил продукт на сделка този пост, което според мен е най-лошото, тъй като постът наистина дава възможности за една фигура да бъде като наистина равно отдалечен защитник на всички така различни интереси на българското общество. Оказва се, че до момента, аз затова не виждам защо трябва да изненада, до момента поста винаги е бил изтъргуван. Под една или друга добре, форма. Да чуем и доцент Христов. Ами, разбира се, това е една срамна търговия, господин Кошлуков. Срамна търговия. И не за пръв път. За много постове става дума. Говорим сега за този, за друга го виждаме. Вземете историята с Българската народна банка. Лявата и дясната ръка на господин Искров, вероятно другата седмица ще бъдат избрани отново там. Няма вместо да дават отчет пред прокурори, следователи за своята дейност, как са проспали случая с КТБ, нищо, нищо. Така че, вижте, за мене е странно, че българското общество няма механизъм, явно това трябва да се промени, а почтени хора има много. Няма механизъм, който... Може би хората не разбират напротив, омбудсмана е страшно важен. Той може да сезира Конституционния съд. Може да разбие далаверите на тези монополисти. Ток, вода, парно, застрахователи, банки. Може. Стига да иска. Но явно политическата класа или политическата олигархия, това е точната дума, иска да си сложи свой човек. И аз тук ще кажа за Мая Манолова нищо лично, но нека хората чий да знаят... Чий човек е тогава? Защо иска да сложат Мая? Нека хората да знаят, че 40-тото Народно събрание госпожа Мая Манолова прокара престъпния член 417 от Гражданско-процесуалния кодекс, който дава право на банката въз основа на извлечението на собствените изчетоводни документи, които в огромната си част са фалшиви, неверни, това. Да ви продадат жилището, да ви изгонат, а после вие да се жалвате на арменския поп. Сил, това са факти. И все пак, според мен, Мая Манолова има качества, които я правят подходяща за омбудсман. Между другото, качества, които бяха оценени, доколкото си спомням преди две седмици, дори от един депутат от Реформаторския блок, който написа статус чухме, да. Такъв подобен. Тъй като Мая Манолова, независимо от така създаваният нейен медиен образ на някаква истеричка, парламентарна истеричка, всъщност се показала със своята дейност, че може да работи с граждански организации, да изслушва техните проблеми и да формулира законодателно инициативите. И точно това е прави, според мен, сериозен кандидат за пост. Не съм съгласен. Аз имам своите резерви към Константин Пенчев. Не ме разбирайте погрешно, не, аз тук да коментирам. Но вижте, човека, който е прокарал този закон, престъпен закон, аз мога да ви дам и други примери. Но за мен българското общество не трябва да гледа безучастно някой изключително скандал. Господин Симов казва, че тя заслужава да бъде. Той казва, че има качествата. Всеки има право на мнение, но аз лично не бих подкрепил. Защо? Лично какви аз. Са вашите аргументи против? Ами вижте, човека, който е защитавал банките, аз мога да ви говоря и други неща. Кои? Примерно, ми знаете, че аз прокарах на времето с госпожа Банкова премахване на наказателните лихви за предсрочно връщане на потребителски кредит. Добре.
Питайте госпожа Мая Манолова как е гласувала. На времето предложих по отношение на банките също да се върне наказателната отговорност за раздаването на необезпечени кредити, защото това е основата на това, което стана с КТБ. Как е гласувала там? Предупреди ги, че престъпни банкери могат, имат право да раздават парите на хората на себе си, т.е. да ги крадат. Дайте да го промениме, колеги. Питайте Майя Манолова как е гласувала. Не отричам. Вероятно, в логиката на господин Христов наистина има, тя има своите грешни решения. Кой депутат ги няма? Кой депутат е този, който може да бъде такава в такава не съм съгласен, господин Симов. Когато аз излизам от трибуната на парламента, вземете за тези фотоволтаици, закона за възобновяемите източници. Няма намерение да спорвам вашата парламентарна дейност. Напротив, тя е достатъчно известна и при това... Кажете. Но вижте, за тези източници, когато се гласуваше този закон, който е в основата на цената на тока, 1 милиард плащаме всички българи годишно заради този закон. Тогава аз излязох от трибуната и им казах, колеги, не дейте да гласувате това. Това ще направи свръхбогати шепа политици и чужди фирми, но ще бръкне дълбоко в джоба на българите. Знаете ли колко души гласуваха? Освен мен и Стела Банкова, двама души ни подкрепиха. Майя Манолова беше там. И други хора бяха там сега от парламентарната група на Левица. Господин Симов, казвате на това? Това е досието на един политик. Сега излизат и казват, колко неправилен бил закона. Ако те са чули с ушите си, тогава нямат оправдание. Съгласен съм, това е досието на един политик. Аз също не искам да влизам в ролята на някакъв супер адвокат на Майя Манолова. Напротив, тя има своите грешки. Тези грешки многократно са били обект и на медийно внимание, и на така сериозни анализи. Въпросът обаче тук е друг. Лично, омбудсмана до сега беше една маргинална фигура в обществения живот. Нека да не се залъгваме. Той съществува някъде в покрайнините на общественото съзнание. И тук Майя Манолова има това качество като политик да успява да поставя проблеми, които тя смята за важни. Проблемите, които сте смятали вие, тя може да не ги е оценила, но проблемите, които тя смята за важни или които и бъдат обяснени като важни, тъй като омбудсманът не е специалист, тя има възможността. Кои, например? Примерно това за банките спокойно може отново да мине през нея. Защо? Вие пък изключвате абсолютно възможността тогава тя не само да не е разбира от материята, а да отхвърли сега собствени тогава както е гласувало. Разбирам ви, просто искам да погледнете от тази гледна точка. Сега в качеството си на омбудсман, тя може да преочини. Стенки с братя Галеви, знаете, нали? Има своите черни петна. Не можем да го отречем. Затова всеки, когато депутатите гласуват по съвест, нека да кажат кога тях двамата е по-добър. Вижте, има някои неща, които може да спорвам. Не е нищо лично. Да е жива и здрава госпожа Манолова. Не коментираме омбудсмана, ние не знаем дали стане. Дали Константин Пенчев или тя. Вижте, за мен трябва да се види какво може да се направи да се промени цялата тази политическа конфигурация. Защото, казвам ви, давам ви един конкретен пример. До сега политическите партии са излапали половин милиард лева като партийни субсидии. Да, знаем ги колко. Половин милиард. Да, половин милиард. 60 милиона не достигнаха да се реформира спешната медицинска помощ. Няма пари за болници, закриват болници, режат от тези пътеки. Предложите ли века депутата да се намерят субсидиите? Разбира се. Не само предложих. Написахме писмо с госпожа Банкова, че се отказваме от тази субсидия до тогавашния министър Орешарски. И както виждате, без стотинка партийна субсидия можехме да си вършим работата спокойно. Без проблем. Но ето това трябва да се премахне. Тези бандитски закони, защото в Германия е 10 пъти по-ниска. Закони? Не го значи. Може да сезира Конституционния съд. По закони, които са проблемни. Може. Ами те повечето закони в България са проблемни. Този не е противоконституционен. Според мен специално сезирането на Конституционния съд е това, което е проблемно в душието на сегашния омбудсман, тъй като никой не е чул, да, той е се обръщал към Конституционния съд, но това не е последвало някаква супер фундаментална промяна, а той е имал възможността напротив, да го направи. Напротив, сезира го е решението. Сезира го, не аз те казвам, просто имам предвид, че сезиранията му са такива, че някакси хората, ако тръгнете да ги питаха, аз скоро правих една анкета. Питах се да правя една анкета с обикновени хора, какво знаят за дейността на омбудсмана, и там е мрак и мъгла. Знаят негови изявления
за съдебни реформи или нещо друго, и за ток, но не и за частни неговата дейност. Намеси се и за сметки, не замеси и за майчински. Напротив, Костин Пенчев свърши много работа. Не казвам, че не е свършил. Вижте тук, докато говоря за това, отделни проблема. За това каква работа е свършил, но и за това дали хора да са разбрали. Може ли подкрепата на ГЕРБ за Мая Манова да е, да е някаква сделка и за какво? Защото Цветан Цветанов казва, че ще гласуват по съвест, ако се извини за Костин Брод. Ако го цитирам добре. Вижте, самото гласуване е тайно. Да. И каза, че ги призове по съвест. И да кажат, каквото и да кажат, но че може да има сделка, може да има сделка, може да има сделка с един или с другия. Ще видим кой ще бъде избран. Но, вижте, за мен е, важното е, аз тук гледах Йорданка Фандъкова преди раз, вие поставихте един изключително важен въпрос. Земята под блоковете. Тук Мая Манолова също трябва да отговори как е гласувала. На времето аз предложих земята под блоковете на всички големи български градове с еднократен акт да от Народното събрание да се предаде тая собственост формално. Имаше тогава, си спомням, от съвета по законодателство, който беше назначен от самия господин Пирински. Единодушно съвета по законодателство каза, закона на Минчо Христов и Стела Банкова е необходим, полезен, така той е, трябва да бъде въведен. Знаете ли как гласуваха? И Мая Манолова, и там цялата група на БСП, и ДПС, и Атака. Ама той поставя важни въпроси, смисъл по големи теми, тя, не, а това е защита виждате, на граждан. А това е, когато бъдат депутат, те го е направил, се като омбудсман ли ще го направи? Това е работа на омбудсмана. Така е, съгласен съм. Тия, Пак ще повторя нещо, тъй като нали, не искам да влизам в ролята. Аз Мая Манолова съм писал достатъчно критични неща за нея. Тя, никой не казва, е че я защавате. Коментираме. Въпросът е наистина, че може би хубавото в този път, че има две кандидатури, е, че за първи път можем да обсъдим какво може да направи омбудсмана и за първи път можем да се върнем това, което според мен е ценното, което господин Христов прави, да се върнем, да държим отговорни всички кандидати за политическите им действия преди, нещо, което често казано не се е случвало до сега. Въпросът е, че това, което става горчив вкус е, че наистина сделка може да има и с двамата кандидати. Вижте, никой не знае какво е. Косо Пенчев, той имаше битка с монополите за парно, за топлофикация, за сметки на граждан, ток е сезирал, говорил, правил доклади, критикува институциите не веднъж. Този човек го е показал като омбудсман. Като депутат Мая Манолова не го е направила. А е можела, както той казва. Разбирате къде е разминаването. И двамата са имали трибуна, един я ползвал, другия не. И това са конкретни примери с гласуване. Мислите ли, че БСП просто е пуска, за да се отърве от нея? Мислите ли, че има и такова нещо? Има такова нещо. Разбира се, че има такова нещо. Аз съм убеден, че част от логиката Мая Манолова да бъде посочена и дайте да не го казваме отърване. Тъй като отърване от Мая Манолова... Как ще реагират симпатизантите на ГЕРБ и на реформаторски блок, ако това мине през парламента? Няма ли да се възмутят? Десницата! Според мен те ще се възмущат жестоко. Според мен трябва да се възмутат и избирателите на БСП. Аз лично... На мен, тя е господин, член на БСП, да я харесват. Той господин Симов е член на БСП, но той ми е симпатичен. Той отстоява някакви позиции, докато когато виждаш един човек, който говори едно, аз ще ви кажа и нещо друго. Нека да го знаят вашите зрители. Кажете го, да няма цензура. Мая Манолова предложи един закон за частните съдебни изпълнители. Според нея това за е необходимо. Ако човек отвори този закон, ще види, че Мая Манолова предлага частните съдебни изпълнители да взимат хонорар, колкото е предмета на обезпечение. Значи, ако имате един апартамент 20 000, малък апартамент 20 000 лева, който ви продаде частния съдебен изпълнител, той може да вземе 20 000 лева хонорар. Това е безобразие. Така че, и аз ви казвам факти, не си ги измислям. Даже я срещнах... Това е проблем, чакайте, господин Кошлуков, аз я срещнах в парламента и казах, госпожо Манолова, аз ще се занимая с вашия закон, защото той е престъпен. И тя каза, ама не, сега ако... Понеже той е в Висшия административен съд на последна инстанция, ако вика Висшия административен съд отсъди, че отпадате, аз ще си го оттегла. Не е верно. Ако тя вкара този закон, той стане закон, каквото и да решава Висшия административен съд, закона е закон, той е за да се изпълнява. Тоест, господин Симов, сериозно. Закона на Мая Манолова трябва да се нарича, и това и го казах директно, закон.
за увеличаване на таксите на частните съдебни изпълнители. Критиките към Мая Манолова са повече от сериозни. Много сериозни, това са факти. Има сериозни парламентарни петна, сериозни парламентарни провинения. Добре, що издигат Мая Манолова тогава? Защото все пак тя има обществена мога подкрепа. Мога да ви дам Андрей Пантев, мога ви дам 100 леви хора, които са разкошни и ще станат. Това е ясно. По-добре. Въпросът е, че Мая Манолова има административните качества да изпълни този пост. Знам, че звучи леко отнесено и абсурдно, но има обществена подкрепа за нея по същия начин, по който има и за Костадин Пенчев. Аз видях страницата и във Фейсбук, която е направена за нея, състояща се не само от членове на БСП, видях, че има и такива странични хора, които тя успявала да увлече в своята дейност. А за черните си петна, тя не, самата тя трябва да отговаря. Самата тя трябва да бъде разпъната преди избора, да я питат в парламента защо е гласувала така. Въпросът е дали в парламента ще се проведе такава дискусия, каква се прави тук. То мина изслушването, което беше. Не, то мина. Въпросът е, че там не стана по начина, по който... Аз бях по който на това тук... изслушване. Последна дума. Бях на това изслушване, както повечето изслушвания на дран. Парламента. Основните въпроси бяха какво ще прави тя спрямо правата на хомосексуалистите. Сигурно, това е основният ни проблем. Има нещо много лошо в парламента, в който прави по-несериозни дискусии от телескусите на телевизионно предаване. За мен това са наистина сериозни неща. Да, така е. Проблема с монополите. Аз ви давам конкретен пример. Не, конкретен пример. Шоколад. Аз питах министъра. Министъра Лукарски. Едно към едно на пресконференция. Господин Лукарски, не ви ли е срам? И стара шоколад. Шоколад, който е произведен в България, се продава в Холандия 4 пъти по-ефтино. И той мънкаше и казваше, ми каза директно пред поне 20 журналисти, господин Христов, това са търговски отношения. Какви търговски отношения? Редно ли е тези търговски вериги да крадат по този начин? Това го прави БСП, вкара закони, вече не могат. Момент. За Корнелия Нинова говорите. Тук вече мога да кажа и аз нещо. Ама с това свършваме, нямаме време. Ще ви поканя отново, обещавам. Въпросът, господин Кошлуков, е да вкарат закон против спекулата, да ограничат тези огромни печалби на тези вериги. Много говори се на всяко. А не закона, който вкара Корнелия Нинова. Благодаря ви за това участие. А вие гледайте утре от 8 часа, тук по канал 3. Мача на ЦСКА, знаете, излъчват само по канал 3. Ще имате удоволствие да ги гледате тези, които сте ЦСКАри. Който му е приятно, тук. Благодаря ви, че бяхме заедно и тази вечер.